Привет от Пера, слизаме надолу към корабчето. Току-що си оставихме колата. Очаква ви голяма красота, много се вълнувам. Всичко това ще разгледаме едно по едно. За сега само ферибота съм да ги показвала. Тегляме. Имайте предвид, че аз страдам от морска болест, даже и в колата. Току-що разбрахме, че това малкото естественото островче е частна собственост вече и не може да се посещава. А другото, изкуственото, там е пълно с туристи. Помолих момчето да не кара бързо, само ние сме на лодката. А обаче то не може съвсем бавно. Ето, почти сме тук. Добро дошли. Ето, взаимно се снимаме. Даже и туалетна има за 1 евро, ако някой го интересува. Интересните истории, които ни разказаха за двете островчета, ще ги споделя с вас в някои от следващите филмчета, защото тук беше много шумно и много вълнуващо, в движение постоянно, на лодката беше шумно, но непременно ще ги споделя с вас. Много са приятни, ще ви харесат. Срещу слънцето е, но там където е стеснението, зад него всъщност е ферибота. Това е вътрешната част на Бока Которска и понеже в самото дъно, централната част, така да се каже, се намира град Котор. С това се нарича и Которски залив. Началото си води много по-нататък. Тук почти винаги има български групи и този път имаше. Винаги ми е много приятно да общувам на български. Българска реч се чува. Правихме си взаимно снимки. Забавлявахме се. За да видя Свети Георги, даже преодолях морската си болест. Тъкмо със съпругът ми бяхме изчакали всички да се снимат и дойде, така да се каже, нашия ред. Но гледам, две от българките суетят се нещо и разбрах, че бързат за корабчето, нали са група. Едната с турби и другата я снима. Не, викам, в никакъв случай. Освободих им пространството, казах на тая жена, дайте тия турби. Тя заметна шала със свободни ръце, толкова беше доволна, аз още по-доволна, как ще дойдеш там веднъж, няма да можеш да си направиш хубава снимка. Даже не съм разбрала от вълнение, че съпругът ми е направил видео, по което се е получило много добре. И така, беше много приятно наистина общуването с българи. И това, че взаимно си направихме приятно. Добро дошли обратно. Обратно на паркинга. Като си яла е трудно, обаче пък после съвестта е чиста. Значи, тук е паркинга, горе на самия път. Къщите наоколо. Това е под паркинга на собственика. И корабчето, което ни води до островчета също. Пълен цикъл. Семейна бизнес и организация. Доволни сме.